Василия имаше пари за джаджи. А, в играта ли? Викам, толкова какво ме дрънчи. Е, дай, ако искаш и работа, така не може. Пари ли? Нямам. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, Монстъра, Фокса и Еляса ще играем Фасмофобия. Точно така. Макар и да не е една от най-гледаните поредици, знам, че на много хора от вас играта им харесва. Така че за тези, които гледат, единственото, което искам да направите е да харесате видеото. И ще има още видеа на Фасмофобия, обещавам ви. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че утре ще бъда на живо в другият канал, където по принцип съм си на живо. Ако не го знаете, линкче към него ще оставя долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. 2 часа по-късно. С нашите аматьори отиваме да ловим духове. Аз ще направя чай. Въздуха да пием. Добре, имаме Фокс, 2 минути. Направи C4 и го хвърли по него. Защо ми таковаш в гащите? А, то си чупи гръбнака. Е, ние сме само с гнусите в мерили. Еми, монстъра това купи. Чака, ще взема това. И... видеокамера. А, чувате ли ме? Чуваме те. Да, бе. Защо не Защото така сме решили. Взимам ключовете и да потегляме. Вие на пуш толкова сте вече? Аз съм да. Е, това е доста гнусно. Добре, чакай, чакай. Чакай, чакай. Какво чакай? Ще махаме пушто толкова ли? Да, си го махна, стой. Ето ме е по-добре. Хайде всички да го махнем тогава. Ето, вече ме чуваш. Да, така. Така, духът се казва Джо Картер. Трябва да детекнем с микрофона. Чувам ли се? Кръсификс и ме фридъм. Чувам ли се? Не. Не, да, чува се. Дей, айде. Айде, Джо, мечка, страх тебе, не е. Елчо, с тъ се включва фенера, ако не си си го взел. Така, оле-ле. Вземи си, вземи си, ела. Как че нямаш? О, ти ня... О, фето ти мога фенера, взимай. Някой се е направил на... Може да вземеш 3 предмета в това, с Q се сменят. Аха, окей. Така. Аз мога да взема още нещо, микрофончето. Айде. Айде. Пустете тока, защото нямам фенер. А, пустете тока! Ел, чела да ми светиш. Мале, тия са... Дайте ми фенер, защото Елчо нямаше фенер и му дарох моя. Монстър е, дайте ми фенер. Сърцето ти, да, да. Монстър, дайте ми фенер. Купих. Аз имам фенер, аз ги купих. Аз купих също. Земи. Ама... Аз ще го оставя. Поискай от Фокса, бе. Фокс, дайте да пустим тока. Ела, Елчо, ела да пустим тока. А, тук замрази... Спрях ли ти тока, бях лежа с лопа. На стълбите. Фокс. Видяхте ли минусовите температури на стълбите, бе? Не! Що ми е запушен носа, не знам. В гаража, там нямаше нищо. Василе, алергичен съм към тебе, човек. Махни. Що? Къде е тока? Влияеш ми много зле. Ето, пусни го. Айде! Има минусови температури, така ли? На стълбите за втория етаж, да. Да, бе. На втория етаж има минусови. На стълбите! Ето, тук е, виж, твой издиша. Ага, издиша. Да, тук е! Ма не, тука е и горе има. Чай да отбележим. Студен въздух и на двете стълби. Ама тома имаше някакви промени, които направиха със студения въздух и вече тази по термометъра да гледаш. Някакво различно е. Ами докарай термометъра! Го прави. Говори в станцията! Да ти книжка, бе. На леглото ти служи. Хубаво. Айво се. Охо! Вали, лалки, ръката ми, какво прави? Гледаш за пръстови отпечатъци, разклати го с ляв или десен бутон беше. Ако вие ме чувате, аз ви чувам. Ага, търсе. Вземи термометър. Е, ти отворените врати ги гледаш за пръстови отпечатъци. Фокс? Тука, как се случи?
Като тръгне да гони, виж, като тръгне да гони, се криеш в това и си го затваряш и така. Оп. Чакай. Е, влез да пробваш да видиш как е. И тихо, не трябва да говориш. Ера бе, къде той е? По принцип, без да е хънтнал, много рядко може да има пръстови. Или без да има евент. Монстър има ли температури? Ааа, той не дали си тока. Почувам тука, брат. Кучувам нещо, брат. А? Кучувам нещо, брат. Е, чуваш ги тях отдолу? Или дъжда отвън, дъжда отвън чуваш, дъжда. Нещо правиш. А. Аз те чух. Буквално нещо правиш така. Ами може да пробваме да говорим с него. Някой пищи. Чакай, чакай. Няма фризинг температури май. Лошо. Аз гледам за орбове. А? Орбове? Да. Пуснете тока! Добре бе, няма нищо. Пуснете тока бе, безглави създания! Ето ги, ето ги. Кой скаже? Пуснете тока! Лампата сама се загаси. Те са тука бе, бе. Ай, пуснете тока, молим ви се. Добре, тука май не е, дай да слезем надолу. А обаче, тука виж, че има такова дъх. Мале, как няма ми този дух. Тука няма нищо. Има нещо, май. Има нещо като дим тука пред мен. Това е заради това, че уж е студено, ама няма температури, нали? Видяхме на термометъра. Базна. Ало! Абе, тука що? Е коридора, е, има, има дъх много. Има дъх, обаче няма температури. Дъхаш, бе, защото дъхаш. Но естествено, че ще има. Е, виж тука как се е запотил стъклото. Спри да дишаш, монстре. Искаш ли? Да. А? Монстъра се разсвири. Я. Гол, стурбове няма. Къде ям? Дали няма да е тука най-долу? Добре, това съм поне сигурен, че няма. Момчета! А, би трябвало на 100% да няма... Какво пеете? Би трябвало на 100% да няма голсторбове, защото проверих цялата къща. Би трябвало на 100% да няма студенко, защото не спада под нова. Някой отвори врата. Духът отвори някъде врата. Да, аз отворих твоята врата. Не, чух неговия звук от това на врата. Аз ще пина малко. Отворете вратите, да се проветри. Тръгвам да гледам за EMF. А, EMF е и тука! EMF е и тука! А, чакай, какво? Е, в тази стая имаше малко EMF между другото. Джо. Я, тук студенко има ли? EMF е инструмент за уж... духски работа, не знам. Сигнализира присъствието на дух. Нещо скърца, бе. Кво стара, бе? Ей! Та врата, какво я направихте? Я, чакай, имам идея. Ето тук пак виж студен, трябва да е студен. Чакай, спада ми живака. Стойте, стойте, стойте. Спада ти живака, ти спадне живота. А не, ма тук е бая студено. Чакай. Не, пак седи едно на кнота. Как да почна да снимам? Седи си, нали, просто цъкни 10 бутони и мога да гледаш за... Подгони, ни умираме, папа, излезайте. Чакай, ела да излезем в автобуса. С 10 бутони я включваш и можеш да гледаш за голс торбове, ама няма, уж проверих. Я да пробвам, ще говоря с него. Ще пробвам да говоря с него. Това се трябва да пускаш по-високи трудности, бе. Чакай сега. Отивам на вторият етаж. Тихо, оставете ме сам да говоря. Не бе. Фокс. Фокс. How old are you?
What's your favorite room? Я му стави сам! То, знам, че е другите момчета. Добър ден! Кой си ти? What's your favorite room? How old are you? То май на първия етаж обаче. Мисля, че е някъде около тези коридори, ето тук може би в този. Да. How old are you? Are you a poltergeist, by the way? Please tell me. Are you here? Обичаш ли банани? Аз обичам. Фокс обича. Фокс обича други банани. Кой цвят банан ти е любил, Фокс? What's your favorite room? Азиатски банан. Оп! Оп, тука! Тука, тука! Тука! Тука, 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 тука! Тука, тука, тука! Тука ми мигна сърцето ти. Тука, тука, качва се до 4! До 4 мм се качва! Температурите не са ниски. Оп! Долу, а, да, да, тука! Бегайте навънка, гони, мазно, празно! Мале, а, е там беше. Абе, ние сме мега прости, бе! Той бил е... Брат, какво стана, бе? Това беше, беше през нас! Да, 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 да. Това не беше вент, заключи ми вратата! Е, брат! И аз ти заключих. Друга, аз обаче не знам току-що мина ли над 5 или не мина. Може ли да ми кажете сега това на... Това сянка ли беше? Я, стойте! Бием тайм-аут на рекординга да видим какво се случи. Нас. Беше стара плешива баба. Долу, долу ли беше? Значи не съм я ви. Фокс, това сянката ти ли беше или беше духа? Духа беше, духа беше. Аз бях, да. Какво прави тебе, брат? Доктор ли си? Може би да вземем книгата тогава. И ще му я оставя ето тук. Да, да, да. След това ще се върна. И ще взема това за пръстовите отпечатъци. Аз имам такова. Да, все пак да гледаме повече хора. Кво, защо излизате? Защото ти не си вътре. Ето, вътре съм. Да, да, да. Гони ме! Спука се това пред мене, брат! What the fuck? What the fuck, брат? Спука се пред очите ми! Мали! А ти стана? Чай, тя подгони ли? Аз не разбрах. Айде, да, да. Айде! Виж откъде ще дойде поне, отгоре или отдолу? Той умря, брат! Дали? Да, той умря, чух го. Чух го, вика. Той ми да, значи е долу. Е, той на къде тръгна монстра? Надолу. Опа. Кой ще влезе с мен? Айде. Аре бе, жени! Аре бе, сега с тебе съм. Аре. Мечка е страх, отивам към монстра. Добре. Не ме е страх. Да, да, знам. А, да, тук е умрял. Значи тя идва отдолу. Да, отдолу идва. Оле, ле, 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 ле. Някой се нака. Не, бе, стига сте бягали, бе, жени! Чакай, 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 чакай да осмислим ситуацията. Прецени ме най-тактичното положение. А, моля да му... Чакай, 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 чакай. Ето няма камера, брат. Направи ми е така. Какво прави това, бе? Кое? Кое това, бе? Това... Dots прожектор, защо не сме го сложили? Добра, иди, идвай! А има ли камера някъде? Така, чакай, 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 чакай! Монстър е! Монстър е! Той е умрял! Хвърли ни да ни кажеш къде се спауна. Взимай предмети да ни хвърляш. Да ми тази обувка пред нас. Давай, давай, водини! Водини! А, така. Имаме дух, който ще ни помогне в отвъдното. Така, давай. Ама не виждам. Надолу някъде. Ето, надолу. Отвори врата между другото. Добре. Остава му така. Така? Да, да, да. Тука. На тази платформа. Чува се. А? Не бе, арабин! Чакай да попия малко супа. Спря да гони. Горе някъде. What? Монстър е не е тука, бе, брат.
А дали подгони реално? Да бе, гонеше! Е, ще кихна. Я се чух. О, оп, давай, духче, води. Ето горе, горе, оп, горе. Абе, той иска да ни убия, аз ти кам. Горе. Моля да му преместиме тялото, че... Оп, EMF. А в коридора е, в коридора е. Оле-ле. Спауна се, това беше... Това... Това беше вент. В коридора е, добре, дайте бързо кръста. А... Бегите, бегите, бегите. Венерите. Фокс, имаш пъпка на врата, ще я изтискам. Добре. А, давайте бързо кръста трябва да вземем. Аз не мога да разбера. Аз там в коридора. Между това аз още от началото знаех къде спълна. Е, той кръста може и вече да го няма. Е, аз тук съм с кръста. Не, в другия. По-напред, по-напред, ето го кръста, бе. Тук е кръста, тук е. По-напред, ами, някой ми го е преместил. Някой ми го е преместил, аз го бях сложил тук. Добре. Тук, така, отпечатъци. Има отпечатъци, има отпечатъци, снимай! Знай си. О, мали! А, давайте навънка през това време. Бързо. Добре, добре. Братата, брат. Направих снимка. Добре, добре, браво, имаме отпечатъци, направих така. Снимка. Ultra Violet. Елчо, натисни J, отиди на Evidence и сложи Ultra Violet. Така. Брат. Джейми, дропа. А, има ли камера изобщо? Ние нямаме камера. Имаме камера, монстър имаше камера. Аз взех, няма как. Това го хвърлям. Добре, EMF5 няма, защото не го минава. Кой сърба, бе? Точно се изядох с сърбата, изядоха. А да изядеш нещо друго не искаш ли? Камерата? Ето, взех камера. Айде. Монстър, води ме. Давайте докато кръст още. Метка, страх. А, там и мъртво. Да, жив съм. Брат, той е кръст! Той гори, бе, брат. Да, той е прегорял, знам. Дайте ти излезем навън, бързо. Така, сложих това да видиме. Кво е това? Dot Projector сложих. Я? Това е EMF-а. Така, я гледайте дали ще изтича. Стига си хвърлял тези обувки, бе! Висти обувки, брат! Да ходя ли вътре да дигам шум? Не. То реално трябва да мине. А кой изобщо мине? Ама, някаква... Не, или, пуста лампа, не. Не, виж, Фокс, не. Фокс! Няма! Просто го направиха да се вижда по-хубаво. Кой спира? Чайте да пина малко вода. Мина. Полази. Добре, Банши и Фантом останаха. Банши и Фантом. Не. Фризинг температур. И гори остана. Е, чакай, EMF5 няма. Сигурни ли сме в това? Защото никога не сме сигурни в това. Човек... Паднаха до нула. По принцип... EMF-а докато гонеше не мина 5. Ghost Writing няма как да има. Трябва да разберем дали има Spirit Box, Ghost Orb или EMF. Е, Ghost Orb очевидно значи, няма. Добре, значи... Ето пак значи мина. Сигурност не е Банши. Да, остана Фантом или Гойо. Да. Чакайте малко. Ами, кой ще се пробва да говори с него? Аз ще се пробвам. Една секунда само. Къде е Spirit Box обаче? Монстър, къде е Spirit Box? Оу, шит. Намерих Spirit Box. Намерих. А, това ли е Spirit Box-а? Да, кой ти каза, че отговори? С един микрофон бях чул да говори... С основа, къде чуваш през стените.
да ни говори. Така, кажи ме, монстра. Тихо, тихо, тихо. Are you here? What's your favorite room? Are you here? Че тука помощ! Майко мила! Нищо не ми проговори, обаче пича ми отвори гардероба три пъти! Направо се разсрах! Кефе, как само има някакво буха, когато идва с нас, брат? Оф, не знам, не знам! То какво остана? А чай, добре! Няма ли как да се оставя EMF в стаята, където е камерата и да се вижда през камерата? И... EMF-а къде обаче? Не знам. Ето, така е EMF в мене. EMF е в мене. Еми остави го, айде! Ето. Аз? Хе, бъди мъж! Не, ти си... Ти си той, който бяга духа. Не, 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 не! Мечка, страх тебе, не! Аз насрах, така че ти влизай. Не, аз насрах! Не, очи ти няма да ходиш. Ти си женски герой, ти няма да ходиш. Виж ли е там за герои кучки, е там. Аре, виж ли зелените точки вътре? Да. Аре, влизай. Тебе на тест тръгва се. Чакай, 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 чакай. Ама то... Дропни, дропни, бе. А, чакай, той мърда. О! Брата, ма не мърда над 5, бе. Не мисля, че ще успеем да го видим, ако го поставим така. Трябва да влезем двама. Един да премести камерата, друг да премести... EMF-а. Еми, Васе, ти си. Фокс, влизаш с мен. Ще слушаш EMF-а и ще преместиш камерата. Не, ти ще влезеш с мен. А на къде бягаме? Нагоре, към втория етаж. Добре. Аз ще снимам тук. Аз ще преместя камерата, ти служи EMF-а. Чули? Къде го сложа, къде го сложа? На стената трябва да го сложиш до радиатора някакво. Или на другата стена. Защо? Да, за да окей, се подпре. На стената... А? Вей. Той иска ми къде да не влизаме, май. Май, май. Добре, сега... Ще се пром да го подпра на стената до, срещу радиатора. Добре. Оле, като влезе... 3, 2, 1... Газ! Дай! Ето, сложи го. Излизам. Газ! Ааа! Готово! Така. Окей, okay, добре. Тя тъпо ти я правим за първи път. Я. А! Ей, идеално! Ааа! Монстър! Стига се, види! О, не! А, ще се види ли нещо така? Еми, би трябвало! Ама, монстъра закрива точно това! Кво слой това дроб? Монстъра е буклук. Влизам вътре, да не, не, не. Викам духа. Не, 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 не влизи, не влизи! Чакай, е, застарете до вратата, той... Гледайте там, гледайте там, гледайте там, Фокс, гледай! Okay. Ало, духче! Искаш ли лукче? Стига си я подмятал таз! А, откраднах ти обувката! Ха-ха! Нямаш обувка! Взех ти и тая обувка! Чакай! Оп! Оп! Айде в кофата! Томи! О! Мале! Видях го! Видях го как премина пак! Не, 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 не! Виж, че, виж, че то няма активите, то няма как да мръдне. То няма активите. А ние сме си изпълнили всичките таскове, между другото. Ай, го е таскове ли? Добре де! А, съм про това с микрофон. А, монстъра просто вижу. Той стакна всичко там. Еми или е Spirit Box или е MF5, ама... Пфф. А като знам колко е бъгава играта... Е, монстъра е такъв трол!
Фокс, къде отиде? Да си по целия гардероб там. Говори с... Къде, пите го какъв е духа? Ара да влизаме, ара да влизаме. Ще умрем. Метни обувка, ако смяташ, че е фантом. И метни две обувки, ако смяташ, че е другия. Ело, че ще умреш! А, той е мъртв. Бягай нагоре! Качи нагоре, качи нагоре! Хвара го. Еми, вкусно. Здравейте. Жив ли бе? А, как? Здравейте. Видях как те хвара! Брат, той дойде с мене, аз викам, малка му умирам и нищо не стана. А... Било е такова евент. Това е сигурно жена? Да, беше жена. Ама... Да, ой, ста... Фокс, трябваше някой да гледа EMF-а, бе, брат! Е, не трябваше! Ти защо не стоя тука? Добре, стой, влизам вътре, гледайте. Добре, аз... Видял се, че аз съм мъжа. Така. Чакай, къде... Къде е това? Искам да говоря все пак с него. А не, аз го оставих горе на горния етаж. Добре, Фокс, гледайте, гледайте. Are you here? Мъкни бе! What's your favorite room? Ти измамника, как? Бях се скрил! Нямам думи. Нямам думи! Здравей, монстъре! Вече вече има някой актьора. Монстъре! Да бе. То що ме уби? Да, знам, отвори, той лази. Не знам дали знаеш. Да, ама аз се бях скрил предварително. What the fuck? Той директно се дойде пред теб. Знам. Пак ти кучето, брат. Сигурно е куче порода. Еми аз ще отбележа горио, защото... Не знам. Варио. Това е, тръгваме си. Брата се хоти да ми каже да направя, просто го правя, без има значение. Знам! Бах ти трова си. И сега ще е... Пак ти казвам мравка. Какво е? Баши! Кво? Фокс? Може да те попи***ш, защо си мислиш, че Васил ти отговаря, а не аз? Монстър не ми позволяваше да ти хвърля нещата. Така ли? Добре, за Банши, какво е? Баншито, какво беше? Утра, гост орбове и дост прожектор. Гост, къде имаше гост? Нямаше. Брат, да, обиколих е, цялата е, къща. А, при гост орбовете, нали, е различно. Вече знам, да гледаш на ръката камерата. Знам как е, човек. Знам как е, обиколих цялата къща, Селчо. Нямаше гост орбове. Чакай. 3 hours later. Айде да видим дали ще познаем от втория път. Поне. Монстъра, пак ли сте говия картофен компютър? Ей, санитето ми падна преди това да зареди. Не, пух. Ще така. Айде, ние сме. Как се казва? Кевин Петит. Чок баклава? Това проговори на турски, чок баклава вика. Така, дайте да пуснем тока. Няма ток, монстър е. Тук е някакъв EMF малък. Добре. Момци, влизайте, не се страхувайте. Мале, тоя фенер колко е лош. Може да не е в мазето. Тока е в мазето. Там ли е? Тока трябва да е в мазето. Отиди провери. Проверявам навсякъде. Не знам къде е мазето. Не е на втория етаж.
Брат, то фенер е ужасен. Трябва да вдигнем нива да играем повече. Нали? Тука на втория етаж има някакви скърцащи работи. Къде е шибаното мазе? Да ме стресне нещо, а? Ааа, ще видим той. Абе брат, аз такова слабо фенер, че не съм виждал никъде. И аз? Тока го няма никъде, мале ще се побъркам. Абе, тука места за криене, йок. ЕМФ-че нещо. Уу, каква бабичка. Тук във ваната не мога да вляза, нали? Не. Кой свири на пианото, вие ли? Фокса си пее нещо. Пуснахте ли тока? Още го търсим. Не, на нито едно от двете обикновени места. Е, what? А, тук има дъх, тук има дъх. Явище за температури. Къде е този дъх? О, тук е МФ. В банята е МФ. Голсторбове, голсторбове, голсторбове. Банята е тук на втори етаж. Така. Трябва така да се подпише. Да, ей тук е в тая баня. Добавям Dots прожектор. Термометър някой носи ли? Не. Нося аз съм, а не, не нося всъщност. Отивам. Долу стави Dots прожектор да И ще е хубаво да пуснете тока, мили приятели. Взимам тези двете. Не ми пук. Задръвам. Фокс, тока. Леле, ела ти я пуснеш тока. Четири, да, да. Тука два е ЕМФ-а. Тока няма никаква идея. Я да видим. Мръднали. На нулата е. Намери стока, аре Майнкрафт! Майнкрафт! Фокса се побърка като го намери. Така, добре, друго си е да има светлина. В едно от детската стая. В детската стая ток! Тия се бак, ти са му убийците, нищо чудно, че живеят духове тука. Давай, тука. Стаята в ляво и там крайната стая. Вау. Чакайте да му видим името. Трябва да вземем микрофон, който нямаме. Кръсификс. Дай да му хвърлим кръст. Кевин. Как се казва? Кевин. Имаме ли още нещо съм дот? Кевин. Айде хом да му говорим. Чухте ли мукове? Кажи бе мук. Има дот. Е, сложи ли го? Ама, аз го видях. А, има. А, видял си го? Да. Да. Монстър е добави Dots прожектор. Нещо друго има ли, питам освен това? Да, голсторбове. Аз без дискъм съм го добавил. Е, как го видяме, Фокс? Там в стаята ли? А, тека, това точно го слага в стаята и той мина пред мене, докато го слагах. Аха. А дали не е бил Ghost Event? Не. Сигурен ли си, че е минал на Dots прожектора, защото си сляп? Да, 100%. Добре, доверявам ти се. Въпреки, че не го виждам да минава. Еми, виж го? Е, има в момента... What? Айде, идвайте! Айде, айде. Аз съм, не го слушах хубаво. Идвам с кръста. Да го покръстя. Спри на вратата, спри на вратата, спри на вратата, не мога
Дейли, спри, върни се, върни се, върни се, върни се. Дай. О боже. Дори не стигна до мене. Оп. Спря тока, мизерника. Нула градуса. Скандално, много мразя така. Нещо мръдна до мен. Оп. ЕМФ-а потрепва. Отвори врата. Кой е с ултравиолета? Кой е с ултравиолета? Ела горе! Виж, е тази тука врата! Ей тази тука, виж! Виж дали има... Хао, дарил! Я виж отвътре! Виж, не виждам. Няма! Добре. Аре, брат, къде си ти? А, количка. Питай го, Пит! Питър Паркър! Паркър Питър! Кевин! Ей, Кевин! Това баба ти ли бе, Питър Паркър? Кевин... Не, температура няма. А! Е, виж, виж, виж! Мали, каква голяма ръка е пляснал! Добре! Вънка, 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 вънка! Аха! Така! Банши! Мхм, пак! Този път си показа гол стормовете. Фокс, ти сигурен ли си, че пак питам, че имало дотс прожектор? Да, а ти си шопвай. А? Има. Кво каза? Да провериш сам. Да, ако искаш провери. Ето, гледам. Проблема е, че тока е пустът. Хайде го снимаме и да приключваме. Имаме ли камери въобще? Ето е поставена камера в банята, очевидно. Не бе, за снимки. Снимка. Да бе? Да. Да, ето ще ходим да му направим фотосесия и да си ходим. Айде, който оцеле, оцеле, всички да го снимаме. Да се почувства звезда. Айде, усмивка. Усмихни се. Няма да се усмихна. Той туалетен дух ли е? Да. Чай това да го сложа малко. Йорки! Какво Йорки, бе? Йорки. Той не си мил Кенеф от години. Кевин. Жори. Олеле. Ти удо, Жоре, да сте си удо. А що ме заебахте, бе? Щот ни е страх. Как го отвориха вратата. И мене ме е страх. Аз пак ще кида да гирам за гол стор. Давайте да викаме... Някакъв евент и да... О, Фокс! Фокс, Фокс! Дайте да намерим специалния предмет! Къде е той? А, виж, че сега се... А, мина, мина, наистина, добре, вярвам ти. Гост Орба се видя на камерата, между другото, ето. Така че преди наистина е бъгнал, брат. Не знам. Добре, дайте докато, докато имаме светлини да потърсим наистина частта от скелета му. Или скелета му да намерим, или такова... кажи го. Уиджа борт или нещо, каквото и да било. Таро карти. По принцип, ето го, ето го, аз ще го снимам, аз ще го снимам. Вече го снима. И аз го снимах. Я да видим снимките. Ти си ли краставичка, аз се на кой е по-добрата снимка? Моята не е отчетена. Монстере, ти си снимал нищо, брат! На моя екран си е всичко точка. Защо на снимката отпечатъка пише, че няма точки? Я, киси ли краставички? Монстър е носят и бира! Син думата, кво? Бира! А! А не здраве. Как сърба? Дай ще го замятаме с чинии. А, има такова дъска да си нарежем буканка. Виж, спрей против боболечки. Дайте да убием Фокса. Айде. Оле, каква братва? Мобифон! Сам какво има? Трион, ще порежа. Некви флакони, пирони. Ааа, монстър им гайчен ключ, искаш да те отворя. Давай. Дай, стой.
Васе, ти напоследък само такива шегички правиш. Не! Аре, си си го що за човек е. Ще ти отвинта болчетата отзад. Защо той има братва на масата, брат. Не знам. Той братва ли е? А, Фокс, намери ли карти? Нещо? Ouija board? Брат, всички тия бири ще се изветрели. Колко ще е гадно това, мале, ужас. Не знам аз. О-оу. Мъртви сме, аре си хорм, аре си хорм. Убираме. Излизай напред, излизай назад. Бягай със се сила на където трябва да... Затварям ги да ги е тъп. А. Не! Той гони. Сега се ти си шибаните лампи. Смърт, кой умря? Някой гътна ли се? Дър, дър, дър. Елчо? Елчо. А, живи са, живи са, добре. Емли, всички са живи. Щеше да ни изяде безобразници такива. Що ни оставихте, а? Вие ме затворихте в стаята и той влезе при мене. Чакайте последните мисли да ги видим. Ама ти що си жена, не те пива, брат, нас ти засилва. Да вземем кръст и да му спрем. Ти си жена. Унитбата. А, не знаех. Така, вземете кръст и го спрете. Ама аз съм му уфърлил кръст. Еми не се активира, значи си уфърлил на грешно място. Еми отиди ти го хвърли. Ми всички ще влезем и всички ще го хвърлим, защото няма да вляза сам. Добре, айде, Йорданов ден. Аз дадах парите си. Айде, айде. Айде, Йорданов ден. Йорданов ден в дървена къща. Си го хвърляме сука, а ще го хвърляме кръста на сухо. На сухо. Не. Той монстър е свикнал. Не, той не е. Но си има, бе. Той говори да се съди, няма добре ги. Затворете го, жертвоприношение, дух, изяж го целя. Да се съзъвя си. Секси, секси, секси. Между другото май обря, така че може да излизам. Добре. Елчо? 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 Ти защо си жив? А! Ти беше моето жертвоприношение. Човек, за втори път той минава просто покрай мене и нищо не прави. Този е гей. Той иска мен да изяде. Не ми, не, а също да ти кажем, като гони не говори, защото се издаваш. Не, говори, говори бе, не бе, не бе, говори, аз ще ти кажа кога да говориш. Аз ще ти кажа кога да говориш. Да, да, да. Е, какво правим? Той май не иска да изпълним това с кръста, да си ходим. Не, просто премести шибания кръст. Аха, няма. Хвърляш. Видяхме какво става. Ето, вземи тази химикалка. Чакай. Даде, пак ще влезе просто. Фокса! Абе, аз имам кръст с мене. Фок, а, Фок, това е микрофон. Това да му следи стъпките. Не, аз си имахме два кръста. Да, защото аз за това чух супер шумно. Хайде да влизаме да хвърли. Ама не бе, Фокс има 40 санити, нека сам влезе. Аха, да, да. Аре бе, жена! Фокс. Аз имам най-малко. Я да гледаме как умира. Евентуално. Той два пъти не ме уби мене, така че. А, май подгони. Мига, оу, подгонила е. Активите на 7. Трябва между другото да видиш как работят всички предмети, за да ти е по-лесно. Да, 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 да. Ето то трябва, не, пак не са го изпълнили. Между другото разбрах как да предотвратяваме заключването на вратата. Някой просто трябва да седи на нея и не се заключва като гони. А, what? Това е бък, значи. Да, аз така направих и сега не се затвори. Добре, да, ама... Фокс премести ли кръста, бе, брат? Не, той започна да хънт! Ататата! Фокс, следващи път, като те хънтва, ела на вратата, аз се я държа включена. Не му дам да я затвори късета на нея. Ей, тук имаме и други мисии. Трябва да сложим сол работи, ама нямаме. Какво сложим? Сол? Да, то повечето предмети са ни заключени, защото са ни реснали нивата. Ние бяхме доста по-напред. Айде бе, Фокс! Активито е ново в момента. То трябва да фърдат просто кръста и това да е. На правилното място, проблема е, че...
А нямаме и смъч стикове. Смъч стиковете са нещо, което го стъмва по принцип, ама те са за по-горе левел сега направени. А, Джери, къде го хвърли, бе? Ам... Духа ги мята тия предмети. Знаете, че за да хънтва, трябва да сме в къщата. А той до сега мяташе предмети, между другото. Добре, момент, какво ме интересува, какво е мята? Елате да минем мисиите. Защо просто не ги минем? Стига, кампи! Айде, айде, айде. Имай клип. Имай клип. Аз имам клип. Но искам да имам и живот. Да, ма е скучен. Ха-ха-ха, добре! Айде твоята семка, ходи фърли кръста! Не бе, аз ви държа вратата отворена, като ви подгони да излезе. Ай, Фокс, ходи фърли кръста! Да, да, чакай. Аз нямам. Майде го хвърли! Не си го! Влизайте, ама, сливайте горе! Ходи да провериш. Отиди ти! Горе! Ама аз го хвърли! Ела! Що ме ми вярваш, ходи провери! Той е фърля, ма дали на първеното място? Просто отидете и с... Къде го фърли? Тук отпре. Да, и ако не проработи, какво правим? Еми, и опробвам. Чакайте сега да пригоди веднъж. Кеви. Да, това този път го е зачело. Фокс, какви са те? Кевин! Ти от сам вкъщи дойдоха да те грабят, братчето ми. Появи се. А, фърли нещо. Чакай малко. О, интеракшън, добре, добре. Снимах интеракшън, фърли бира. Мразя алкохола. Фърли бира. Това... Ей. Айде, ама влизайте! Аз съм вътре и следя и чакам на вратата да не мога да излезе те, кой подгони, бе. Ама... Кръста не е на правилното място, според мен. Абе, пич. Шитере. Ма точно не е гонил. Може да не е, не знам. Защо не ви гоня въпрос? Лампата... Кевин. Арай, Кевин. Да, отидем да го намерим, Кевин. Кевин. Кевин, Кевин. Това е Кевин. Кевин, show yourself! Кевин. Той е Кевин. Маркер, аре, бе. Няма как да го спаси. Кленчо. Мале, какъв задник, Елчо, стой на там. Ще дам дюнер, ако сега ни нападнеш. Оле, тука е, тука е, тука е. Стой, говорим. Хай, Кевин. Чакай. О! Хай, Кевин. Мадре мия! Вижте ми снимката, вижте ми снимката, която направих. На всеки се вижда различно, нали знаеш? Там. Окей, не работи. Заключи на вратата. Елчо, говори. Тихо, тихо, тихо. Умри! Тихо, бе! Майнкрафт! Елчо, какво правиш? Ето е добре. Ехо. И аз? Да. Тук ма спря да ви гони това, я зизи. Моли да питам защо кръста не работи там? То дух е най-жалкият дух, който съм виждал до сега. Хай, Кеви. Чуваш ли ме? Не струваш, ей! Ай, хелоу. Монсоре, ще се изпатиш? Да. За което му говориш. Ти ще патиш. Аз предлагам да си ходим. Айде. Елчо. То не заслужава моето време. Излез. На ти камера. Снимай ако искаш. Значи... Аз направих 3 снимки с... 3 звезди. Плюс една с 10. Монстър е? Обе, ако искаш. Ще ходиш на едно място. Помислих, че умря. Да, яс. Викам, той умря отвън. Ето бе, изпълнили сме мисията бе, готови сме! Айде, не, пашуваме. Ама, виж това за... Ама не сме направили това, къде трябва да е, нямаме смъч стик, брат! То това е много трудно да го направим. Как ще нямаме? Е, това термометър ще го хвърлим. Да, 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 да! Ай, зеле! Нямам повече снимки. Зеле! Снимам пари. О, achievement, браво бе! Този път го направихме. Така. Аз съм full money бе, 600 лева. Да, да, аз... О, аз съм повече! 740 лева. Да, 800, люле!
я локнах фотокамерата току-що. О, аз отключих сол! Ще може да му пръскаме другия път сол в очите. Аз съм четвърто ниво вече. Браво, Фокс, аз съм девето. И така, първият дух тежко ни скамна. Не знам защо, ама случва се. Може би заради техниката, която използваме, не знам. Ще цъкаме повече, за да я подобряваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.